води. Толкова се виждаш, че да влезеш. Хайде се малко при това и какво се... Абе, вие спрете, говорите и спрете на едно място. Значи, тук се обвиня. Светнете, бе! Това е Шаран, а това е я. Искам да пия... Давай нагоре. Да пия пулс на тази нещо гръд. Не, сега моля да ме научи да бъде много